Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Вечер на 15 септември. Вие сте с късната емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Започваме с новина от последния час. Стрелба в близост до бившия американски президент Доналд Тръмп тази вечер. Кандидат-президентът на републиканците невредим съобщи щабът на неговата кампания. Двама души са си разменили изстрели в близост до голф-клуба на Тръмп във Флорида, докато той е бил в комплекса, съобщават американски медии. Според техни източници, риск за политика не е възникнал. Президентът на Съединените щати Джо Байден и вице-президентът Камала Харис са, цитирам, облекчени от факта, че кандидатът на републиканците Доналд Тръмп е в безопасност, съобщих от Белия дом. Те са били информирани за инцидента и с облекчение са разбрали, че бившият президент е в безопасност. Доналд Тръмп беше ранен при опит за убийство в Пенсилвания на 13 юли. 20-годишният нападател Томас Кук беше ликвидиран от снайперист на Secret Service. Нападението обаче доведе до оставка на ръководителката на службата Кимбърли Читъл, която се оттегли под двупартиен натиск в Конгреса. Стрелбата беше първа по рода си срещу американски президент или избран партиен кандидат за поста за повече от 40 години. Най-малко 30 ранени, включително 3 деца при удар на руска управляема бомба в жилищен блок в украинския град Харков. Попадението е между 9-я и 12-я етаж, където е възникнал пожар, съобщи украинския лидер Зеленски в Телеграм. Киев настоява да получи разрешение да използва далекобойни западни оръжия за удари дълбоко в руската територия, за да намали нападенията и нападателния потенциал на Москва. Русия отрича умишлени нападения срещу цивилни. У нас часове до началото на първи учебен ден 2331 училища ще посрещнат своите възпитаници утре. Над 720 000 са учениците у нас, като 58 000 от тях ще прекрачат училищния праг за първи път. В детските градини училищата работят над 92 000 учители и специалисти, сред тях и 10 000 млади педагози. Най-младият преподавател в страната е едва на 20 години и е отутре официално ще влезе в клас в Русенското училище Леонардо да Винчи. Още за призванието учител в репортажа на Даниела Димитрова. Тя трудно се различава от 12-класниците, защото е само 3 години по-голяма от тях, но Еси Феимова вече е сбъднала мечтата си – да преподава любимия английски в училището, в което самата тя е завършила. Отутре, заедно с учениците, ще извървят малките стъпки по пътя на знанието, като обещава да бъде много взискателна. Има една много тънка граница, която не трябва да бъде прескачана, за да мога да запазя респекта на децата, защото за мен е много важно, когато вляза в класната стая, да изляза от нея, знаеки, че съм дала поне 1% ново знание на децата. Двойки ще пишете ли? Ако заслужават, да. По-високите заплати в сферата на образованието също са стимул за привличането на кадри, признава директора на училището Галя Александрова. Всеки млад човек, който постъпва на работа, първото, което пита е за заплащането и то трябва да е адекватно на труда, който ще полага. Това, което всъщност тряска младите хора, това е прекия досег с учениците и децата са си такива, каквито са. И всъщност ти трябва да се пречупиш през тяхната призма, за да могат те да те приемат и да приемат и твоя предмет. Със сигурност заплащането е плюс, но за мен лично не е основната причина да развивам тази кариера. Нашето училище доста пряко работи с Еразъм и имаме често пътувания по проекти, които са из целия свят, което за мен е много хубава възможност. По-неофициална среда сред учениците, да видя дали мислят достатъчно критично, дали работата, която вършим на училище, реално действа в истинския свят. За привличането на млади педагози училището разчита на Русенския университет. Въпреки това има недостиг на преподаватели по химия, физика и биология. Затова често тези предмети се поемат от пенсионирани учители.
Шествие с призив за спиране на убийствата на деца по пътищата се проведе в София преди първи учебен ден. Инициативата е на родителите на 15-годишния Филип, който беше блъснат на пешеходна пътека на столичната улица Гурко. От сдружение Ангели на пътя поставиха снимки на загиналите при катастрофи пред стълбите на парламента, след което поставиха цветя на лобното място на момчето. С родителите се срещна и вътрешният министър Атанас Илков, който обяви, че от началото на годината на пътя са загинали 54 деца. Моето дете, и не само моето, а и много други, които са загубили живота си на пътя, няма да тръгнат отново на училище. При разрешение 70, тя караше със 150. Уби детето ни, уби нас. Нека да няма повече деца, които не се прибират у дома. Нека този ад по пътищата да спре и да наплаща цената нашите деца. Засиленият контрол на пътя, след потреба алкохол и наркотици, от темата моторните превозни средства, сме напълно готови и убедени, че трябва да продължим в този дух. Проблеми с адресната регистрация или предизборна агитация, това се питат хората в един от кварталите на град Стамболийски. Там за парламентарния вот миналата година бяха регистрирани 1494 души само за един адрес. Направената проверка не е констатирала нарушение. Тази година обаче на адреса има 300 души по-малко. Защо така рязко са намалели и къде са отишли сега? Отговор няма. Златин Бояджиев по темата. През 2023 година на улица Петко Рачев Славейков 31 в Стамболийски са били регистрирани 1494 души според документите на ГРАО. Според МВР обаче там са живеели 1619 човек. Тази година по справка на гражданската регистрация те вече са едва 1090. Не е ясно къде са се преместили хората. Продължава обаче разследване за това кой и кога е издал удостоверение за незаконни сгради върху общински терени. Първите регистрирани жители на този адрес от 1947 година, а бройката на хората и сградите в незаконния квартал продължава да се увеличава през следващите десетилетия. Това си е наше местно население и няма никаква връзка с избори. Сегашни или предишни. Старите ми семейни регистри, най-старите са от 1947, също са записвани на тази улица и номер. Това говори, че това е адрес на ромска махала, прието от нашата държава институция преди много години. След промените в законодателството през 2012 обаче хората не могат да се регистрират, защото нямат документи за собственост или договор за наем, каквото е новото изискване. Проверка на прокуратурата доказва, че от 2018 до 2021 година има записани 23 души без да е нарушен закона. Регистрации от ГРАО на този адрес се правят само при новородени деца с майки, които са записани там в личната си карта. Това създава проблеми на местните хора. Аз се ожених скоро, отидих да регистрирам жената и не ми позволиха да я регистрирам, че живеем в един адрес. И какво ще правите сега? Не знам. Отидих се, обядих на полицията. Те разрешиха. Камен Йорданов живее тук от 50 години. Не е имал проблеми с регистрацията за место живеене. Сега съм 75. Никой не се обръща внимание. Никой. Зависи от министерството. Не от нас. Каквото решат, адресите карти, картите да разминат. Всичко зависи от тях. Собственика на имота, където са записани над 1000 човека, смята, че държавата трябва да реши казуса. Не знам какъв е проблема. Аз съм го купил имота преди 20 години. Просто, доколкото знам, цялата ромска махала се води на 31. Аз парцела съм го взел и съм го писал нарочно с граници улицата 29-33, просто да не се води като 31, защото да няма някои претенции после за нещо. Нужни са законодателни промени, смятат от община Стамболийски, защото регистрацията на хората е важна не само при гласуване. Трябва някъде да се водят на легитимен адрес, където да бъдат намирани от държавата и институциите. Нещата са свързани. Социални грижи обгрижват населението по настоящ адрес. Важен фактор. От община Стамболийски съобщиха, че събираемостта на местни данъци и такси от квартала, който е записан на един адрес, е ниска, едва между 5 и 7% годишно.
Бурята Борис продължава да вилнее в страни от Централна и Източна Европа, след като взе 4 жертви в Румъния. Бедствието отне живота и на още 2 души в Полша и Австрия. В Чехия се издирват 4 души, отнесени от пороите. Властите в Словакия пък заявиха, че заради обилните валежи в Австрия, ситуацията по поречието на Дунав ще бъде много по-сложна от очакваното. Дигите в полския исторически град Глухолази поддадоха и водата заля улиците и къщите там. Един човек се отдави, 1600 души бяха евакуирани в окръг Клоцко, в югозападна Полша. Клоцко, град с 25 000 жители, е частично под вода, след като местната река повиши нивото си до 6 метра и 65 сантиметра, доста над предупредителното ниво от 240 сантиметра. Около 17 000 домакинства в окръга останаха без електричество. В окръг Клоцко 1600 души бяха евакуирани. 400 души се намерили временен подслон в училището. Очакваме, че ще има още много евакуации. Проливни дъждове причиниха тежки наводнения в северните части на Чешката република. В най-тежко засегнатите райони са паднали над 100 мм дъжд през нощта. 1900 души са евакуирани, много пътища са непроходими. 250 000 домове останаха без електричество. Чешката полиция издирва 4 души, 3 от които са били в кола, паднала в река близо до Липова Лазне, на 235 км източно от Прага. Това, което виждате тук, е по-лошо от 1997 година. И не знам какво ще се случи по-нататък, защото къщата ми е под вода и не знам дали изобщо ще се върна в нея. Румънският премиер Марчел Чолако нареди спешно да се отпусне помощ на пострадалите от наводненията в окръг Галац. Хората, засегнати от природната стихия, ще получат вода и храна за период от 7 дни и ще бъдат временно настанени в 50 новоизградени модулни жилища. Предстои да бъдат създадени още 200. Червен код за поройни дъждове е в сила за Галац и Васлуй. Ще вали и в западната част на страната, където е в сила жълт код. Бурята Борис отне живота на пожарникар в Австрия. Той е починал по време на спасителна операция в провинция Долна Австрия. Заради стихията там беше обявена зона на природно бедствие. Преживяваме трудни, драматични времена. За много жители на Долна Австрия това вероятно ще бъдат най-трудните часове в живота им. Проливни дъждове, крамотевични бури, наводнения в цялата страна. За съжаление, един пожарникар загина. Скърбим за загубата и нашите мисли са с семейството му. В столицата Виена започна евакуация заради разлив на река Виена. Заради лошото време канцлерът Карл Нехамер прекъсна предизборната си кампания. Парламентарните избори в Австрия са на 29 септември. Десетки пожари, предизвикани от паднали електропроводи и небрежност, бушуват в руската Ростовска област, съобщи местният губернатор. Борбата с огъня се затруднява от силните ветрове. От началото на деня са регистрирани повече от 50 огнища, 30 все още са активни. На крак са повече от 2000 огнеборци с 300 единици специализирана техника. Нова мигрантска трагедия в Ла-Манша. 8 души загинаха при опит да преминат с гумена лодка от Франция в Великобритания. На борда имало около 60 мигранти от страни като Еритрея, Судан, Сирия и Иран. След възникнал проблем, плавателният съд е бил изхвърлен върху скалите на Френския бряг, където се е разпаднал. Помощ са получили 53 мигранти. 6 са настанени в болница, включително бебе с хипотермия. При последователно издирване не са открити други оцелели. Инцидентът става по-малко 2 седмици след смъртта на 12 мигранти при потъването на друга лодка в Ла-Манша. Така се разделяме какво ще бъде утре времето на първи учебен ден. Ще разберем от Павлета Терзийска. От мен екипа подготвил късната емисия по света и у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.